Здравейте, Майнкрафт геймъри отново. Аз сега ще ви покажа. Вие се запознахте с мен, видяхте ми, нали, аз ви показах всичко, което съм направил, но сега ще видите как да направите една къщичка. Ето са. Ще е малко. Едно, правите едно, две, три, четири. Едната страна. Една, две, три, четири. Другата. Тук минавате едно, две, три, четири, пет, шест. Тук минавате едно, две, три, четири, пет, шест. И тук слагате четири. Тук пак същото да се впадне с това е тук. Едно, две, три, четири. Така. Ето как се получи. И сега ще... Е така. Слагаме още едно отгоре. Ето както виждате. Ето така ще сложа едно. Ето. И сега. Ето така да направим. Ето виждате ли? Ето така. С такива е ограждате. Ето. Така. Нали слагате навсякъде. Ето тук, а сега няма много гласа. Сега стана е така. Ето виждате. И после тук е това. Е така слагате. И да взема стъкло. Не, май мисля, че, че е по-добре. Е така. Не. Е, тия ги слагаме и сега нагоре. И после тук. И нали стъкло. Ето тук пак. Ето така. Ще го махна, защото не ми хареса. За сега стана ето така. Ще сложа тези дърва. И сега почваме тавана. Но, нали ги редувате тя. И сега ще видите как ще се получи. Нали се впадна си. И сега взимате друг вид. Например, ето такъв. И ще стане як с такъв. Виждате се.
после те на горния ред ще редуваме да стане шарен. Ето сега. Тук слагаме така. Така. Ето виждате как и после в другото. И виждате колко шарено стана и горе-долу яко. Път, че трябва да ги редуваме, защото и ще стане по-бавно. Но, мисля, че е по-бързо, ако сложим едно е такова. Е така. Е така, виждате, е по-ефективно. Така. Харесвайте, абонирайте се. Ако искате да качвам още къщички. И ако искате да играя на Survival, пишете да играя в сървъри на Survival, пишете в коментарите. И да. Само трябва да се довеща качеството. И всъщност може да ми давате идеи, като пишете в коментарите какво да направя. И аз ще го направя и ще споделя. И ще ви покажа как съм го направил. Е, това някакво краса. Или не, май по-грозно с това. Е, така. Ето, виждате ли. Как се получи. Е, така. Само тук. Не трябва такова. Само ще трябва някакъв вид врата да сложим. Аз мога да сложа с такова. Ест такива. Но тук ми трябва различно дърво. Е така. Стане е така. И от тук. И сега слагаме си вратата и слагаме вратата и ето как се случи. Ето така мога да му сложа на ето. Ето така. Харесвайте и се абонирайте, за да правя къщи. И в коментарите ако искате да игра в сървъри. Ето отвътре. И нали ви показах тук. Довиждане за сега. Това е